Телевизия Европа, Свободна зона, аз съм Георги Коритаров и по тази причина, поради това, че в момента отново съм в извънредна ситуация, очаквам всеки момент госта, когато съм поканил, това е Руслан Трат. Причината да се ориентирам към Руслан Трат основно е заради ситуацията в Сирия и търсенето на отговор на въпроса. Ще има ли край за кошмара в тази близкоизточна страна и как ще изглежда евентуалното поствоенно уреждане на отношенията в Сирия. Но освен това има и една конкретна причина. Писмо на зрител на Свободна зона с молба да бъде поканен тъкмо Руслан Трат, като става дума за въпрос на зрителя, защо всъщност Руслан Трат е попаднал в списък на личности, предвидени да бъдат арестувани от правителството на Башар Асад. Това са двата основни аргумента за покана към Руслан Трат. Докато Руслан Трат обаче се придвижва из лабиринтите на изпъстрените с символиката на Белград след бомбардировките дупки, което означава, че може да дойде, а може и да не дойде, аз ще се ориентирам към един анализ, който бих могъл да ви предложа импровизирано, защото в крайна сметка импровизираните анализи понякога са с много по-висока стойност. Обстановката в Сирия, противно на много очаквания, че след създаването на тройката Русия, Турция, Иран, след провеждането на формати от срещи в Женева, в Астана, в Сочи, ще тръгне към нормализация. В един момент се оказа, че тя тръгна в обратна посока. Все по-сериозна ескалация на кризата, довеждаща до възможни сблъсъци, включително между страни, които иначе са формални съюзници в Североатлантическия алианс. Визирам отношенията между Съединените щати и Република Турция, които непрекъснато изострят говоренето един срещу друг, или ако трябва да бъда по-конкретен, Турция изостря офанзивното си говорене срещу Съединените щати с непрекъснати призиви американските сили да се оттеглят от Манбидж, да подпомогнат освобождаването на този район от сирийските кюрдски милиции, известни като сили за защита на народа, и както казва Тайип Ердоган, по този начин да направят така, че региона да бъде върнат на неговите изконни собственици, местното сирийско население. Само че Съединените щати едва ли биха тръгнали на безпринципен компромис, каквото и да означава това, тъй като те, макар и в една сложна външнополитическа ситуация, в която обективно се намира целия свят, едва ли биха тръгнали да изменят на давани обещания и на стратегическа подкрепа, каквато оказваха в контекста на борбата срещу ислямска държава на кюрдските милиции от силите за защита на народа. Известно е, че точно те в най-голяма степен се противопоставяха в тази част на Сирия на Даеш. В същото време обаче в светогледа и в политическите представи на Република Турция, особено на днешна Република Турция, факторът тероризъм и по-конкретно кюрдският тероризъм е не просто заплаха, а тя е мултиплицирана, многообразна заплаха, която вече включва не просто
традиционния враг на Анкара, Кюрдската работническа партия ПКК, но и подразделения на кюрдски милиции, които Турция счита за филиали на Кюрдската работническа партия. Един от тези считани от Анкара за филиали на ПКК са тъкмо силите за защита на народа. И от тази гледна точка битката на Ердоган за прочистване на региона от кюрдска терористична заплаха е не просто аргумент, както мнозина считат, за генериране на електорална подкрепа за предстоящите президентски избори. Това е фундамента на политическата философия на Ердоган от гледна точка на неговата идея за стабилизиране и гарантиране на външната сигурност на Република Турция. Това означава, че турската държава не само, че няма да намали или да спре офанзивата си срещу кюрдите, но дори напротив, тя ще вложи много повече усилия, отколкото можем да предполагаме, както да убеждава своите актуални съюзници от НАТО в необходимостта от такъв тип антитерористична операция, така и ще вложи усилия за разгръщането и постигането на удовлетворителен за турските интереси резултат от тази операция. Какво обаче означава това за Сирия, а и за Ирак, тъй като турската армия се насочи към Синджар, което се намира в територията на Северен Ирак, а в същото време това, което е важно да се отбележи, че операцията и по направление Манбидж тепърва предстои, макар че на хоризонта да не се задава формула на постигнато съгласие между Съединените щати и Турция. Така че това, което се предстои да се случва в Сирия, може да бъде анализирано на още две равнища. Първо, срещата във Варна, на която останахме свидетели и многократно и под най-различен ъгъл започнахме да анализираме, доведе до едно препотвърждаване от страна на Реджеп Тайип Ердоган на намерението турската операция в Сирия и в Северен Ирак да продължи под емблемата на антитерористична операция, призвана да гарантира турската национална сигурност. От тази гледна точка, въпреки че чухме не по-малко отчетливо и изказването на председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер, който специално подчерта, че Европейския съюз проявява сериозна загриженост заради продължаващата турска операция в Сирия и призовава тя да бъде локализирана и по възможност минимизирана до степен да спре в обозримото бъдеще време, повече от сигурно е, че този европейски призив, макар и чут, едва ли ще се превърне в практическо поведение на Република Турция, която се води от императива на своето политическо разбиране за заплахи по отношение на нейната сигурност. Виждате, разбира се, как с множество кадри можем да илюстрираме за пореден и за пореден път добрите отношения между българския премиер Бойко Борисов и турския премиер Тайип Ердоган, които имат не конюнктурен тактически характер, но в много по-голяма степен стратегически характер от гледна точка на обезпечаване на европейската сигурност. В същото време обаче европейската сигурност, макар и гарантирана с препотвърждаването на споразумението между Брюксел и Анкара, може да се окаже поставена под въпрос поради това, че може да
да не се намери европейски ключ, европейска формула, която да даде обяснение на събитията в Сирия. А тук, ако върна малко лентата назад, Европейският съюз е огромен длъжник на Близкия изток и по-специално в контекста на кризата в Сирия. Защо Европейският съюз е огромен длъжник на Близкия изток и особено на кризата в Сирия? Защото още преди време, както призна и българския премиер Бойко Борисов, Европейският съюз не излъчи нито формули, нито качествени посредници, нито се ангажира с политическо действие и организиране на ефективни дискусии и формати, които могат да доведат до разрешение на кризата. В някаква степен Европейският съюз се оттегли от Близкия изток, може би с подвитото знаме на безуспешния опит да обедини сирийската опозиция. Два такива опита бяха направени по времето, когато Николай Младенов беше министър на външните работи на България и бяха проведени две срещи в Правец. Само че, както се оказва сега, сирийската опозиция е разединена. Тя е профилирана в различни зони и е по-скоро функция на интересите на други страни и субекти, които имат апетити към региона, отколкото функция на собствен, генериран от самата сирийска опозиция интерес. На този фон операцията на Ердоган в Сирия е емблематична и с това, че да речем сирийската свободна армия, която беше част от образа въоръжено направление на сирийската политическа опозиция, беше част от сухопътната енергия, която подпомогна турската офанзива срещу Африн и прочистваше заедно с турските военни части региона от считаните от Анкара за терористи сирийски кюрди. От тази гледна точка в подобна сложна конфигурация можем да кажем, че доколкото има експертиза на равнище Брюксел, тя трябва да бъде много спешно мобилизирана, защото обърнете внимание, на терена действат две въоръжени коалиции. Едната е армията на официалния режим на Башар Асад, която е във формална коалиция, подпомагана от Руската федерация и нейните сили, и която всъщност води борба срещу подразделения, включително на сирийската опозиция, която пък е подкрепена от западния свят, от Съединените щати или изобщо от една теза и западна концепция, в чиято сърцевина все още стои идеята за това, че продължаването на присъствието на Башар Асад във властта в Дамаск е пречка пред решаването на какъвто и да е политически проблем. Тоест на лице са няколко типа въоръжени формирования и сблъсъци, които тези формирования реализират на терена на Сирия. И само един формат, който е институционализиран за водене на политически диалог. И това е формата Русия, Турция, Иран. Къде е Европейския съюз? Къде е Западния свят? Къде е атлантическия алтернативен прочит на поствоенна обстановка в Сирия? Има ли такъв? Има ли нужда от такъв тип регламентиране на отношенията в Сирия, което при макар съхранена териториална цялост, тъй като всички участници в конфликта, поне на думи, се обявяват за това, че териториалната цялост на държавата Сирия трябва да бъде обезпечена във вида, в който е сега, но едновременно с това във всяка една от зоните, където участват субекти със свои интереси и със свои въоръжени формирования, ще има позициониране на определена политическа надстройка от интереси, включително и етнонационални
общности, които ще се ориентират било на парафедерален или на някакъв друг принцип към отстояване на общностни интереси. В тази бъдеща конфигурация, която се задава в Сирия, ако изобщо това се случи скоро, къде е интереса, който ще гарантира западния свят, къде е интереса, който ще гарантира все пак стремежа към демокрация и към такъв тип баланси, които да не позволят първо възраждане на диктатурата на Башар Асад с нови одежди и под нов флаг, и второ превръщането на Сирия в зона, която да стане трамплин на руско-ирански интереси, които в един момент могат да се обърнат както срещу държавата Израел много мощно, а това означава Израел да бъде принуден да се намеси също, което би довело до още по-безпрецедентен хаос, така също не бива да се забравя и срещу интересите на Република Турция, която в момента участва в този троен формат заедно с Русия и с Иран, но всеки просветен анализатор си дава сметка, че тази тройка е по-скоро много прилича на онова динамично парламентарно мнозинство, което България имаше през 93-та година. Формации, които подкрепят едно правителство, т.е. в случая три държави, които подкрепят идеята за мир сама по себе си, но всяка една от тях има свои собствени стратегически интереси, които в определени моменти се пресичат конфронтационно с интересите на другите две страни от тройката. Ето защо Европейския съюз е длъжен да мисли на много бързи обороти, да развива концепции и да свикне с идеята, че когато става дума за голямо образование, на което светът възлага много, то трябва да е в състояние да решава както проблеми на отношенията си с Турция, така и проблеми свързани с интеграцията на Западните Балкани, но в не по-малка степен от гледна точка на идеята си за сигурност и проблеми като тези на Близкия изток и в частност на Сирия. След малко кратките новини по телевизия Европа. Ако няма гост, ще продължа със своето тронно слово.